Неделчо Гаджалов ще ръководи предстоящия матч на Черно от 18-я кръг в елитната ни футболна лига. Моряците приемат боте в Раца в събота 30 ноември от 12.30 часа. Помощници на главния арбитър ще са Румен Иванов и Николай Чакъров, а съдийски наблюдател ще е Ичко Лозев. За последно, Неделчо Гаджалов е ръководил шампионатен матч на Черноморе на 10 август миналата година, когато моряците завършиха наравно един на един при гостуването си на Етър във Велико Търново. Черноморе и Боте Враца имат пълен паритет в последните двобои помежду си. Два да съперника завършиха един на един първия си сблъсък този сезон, а през миналия си размениха по един домакински успех с по два на един. Преди изиграването на срещите от 18-я кръг Черноморе е 6 и във временото класиране с актив от 24 точки. Боте Враца са предпоследни с 13. Добрата новина в щаба на моряците е завръщането след контузия на Аристотън Донгала, който вече тренира пълноценно. Никола Петров ще е главен арбитър на домакинския матч на Спартак Варна срещу Кариана Ерден от 17-я кръг на втора лига. Негови помощници ще са Венцеслав Банчев и Мартин Мачев, а съдийски наблюдател ще е Кърсимир Василев. Соколите са 15-ти във временото класиране с 9 точки в актива си, Кариана са 10-ти с 20. Двобоят на стадиона в Бълчек е в събота 30 ноември от 14.30 часа. Единственият български представител в европейските клубни турнири Лудогорец излиза днес от 19 часа и 55 минути българско време в решителен матч от група H на Лига Европа срещу тима на ЦСК Москва. Двобоят е от изключително значение за разграчани, които вземат второто място в групата с актив от 6 точки и една повече от унгарския Ференц Варуш и ще могат да си осигурят класиране в елиминационната фаза на турнира, като за целта им трябва задължителна победа и равенство или загуба на унгарците от еспаньол. Колкото по-рано успеем да се класираме и да излезем от групата, ще бъде много по-добре за нас, защото след това ни да предстоят тежки мачове в първенството. Но ние такива сметки не си правим, просто излизаме и играем. зависими сме още от един мач, който се играе утре в групата с четири отбора. Естествено, най-добрият вариант ще бъде още утре всичко да приключи. Но не всичко зависи от нас. Но ние сме настроени просто да излезем и да се противопоставим на отбора на ЦСКА Москва. Лудогорец започна отлично груповата фаза на турнира, като записа две победи в първите си два мача с 5 на 1 от дома, срещу таз вечершния си съперник и с 3 на 0 при гостуването си в Унгария. След това обаче Орлите допуснаха две загуби от Еспаньол с 0 на 1 в Разград и с 0 на 6 в Барселона. Волейболният отбор на Черноморе ще се изправи срещу тима на Нефтохимик 2010 в третия кръг на Купата на България по волейбол за мъже. Това отреди тегления по-рано от днес жереби и в Българската федерация по волейбол. Тъй като и двата тима са част от националната волейболна лига Суперлига, беше необходим допълнителен жребий за определене на домакина на двобоя, като той отреди това да са шампионите от Бургас. До сега през сезона двата тима се срещнаха веднъж като победата във Варненската зала Христо Борисов беше за Бургазли с категоричното 3 на 0. Другите двобои от третия кръг са Миньор Перник, Хебър Пазарджик. Левски София срещу ЦСК, Славия Монтана Волей, Дея Спорт Бургас срещу Добруджа, Арда Кърджели срещу Марик Юнион кони, Звездец Горна Малина срещу Дунав Русе и Ботев Луковит срещу Пирин Разлог. Датата и началните часове на всички двобой ще бъдат обявени допълнително.